Скъпоценната кръв и мощната ръка. Дейвид Уилкърсън, 1 май 1984 г. Нощта на Пасха е. Евреите са си по домовете, защото Бог е предупредил, че смъртта ще дойде в Египет тази нощ. Кръвта на неопетненото агне е опръскана по трекера и по двата поста на вратите на всеки дом, според Божията заповед. И кръвта на къщите, гдето сте, ще ви служи за белег, така че като види кръвта, ще ви отмина и когато поразя египетската земя, няма да нападна върху вас, погубител на язва. Изход 12.13 След това им беше обещано. Господ ще отмине вратата и не ще остави погубителята да влезе в къщите ви, за да ви порази. Изход 12.23 Представете си две съседни къщи. В първата семейството е изтрупано около пасхалното агнес, безквасния хляб и горчивите треви. Всички са оплашени, пребледнели и треперещи. Бащата и майката се споглеждат, после поглеждат първородния си син. Бащата го сграбчва с любящи ръце и вика «Молете се, семейство, молете се!» Може би по някакъв начин сме наскърбили Бог. Ангела на смъртта може да не ни подмине. Молете се! В продължение на часовете са струпани в страх, без да се наслаждават на агнето, страхувайки се от сянката на смъртта. Този дом е просмукан от съкрушителното чувство на несигурността. Точно в съседната къща, друго семейство, радостно се наслаждава на Агнето, превъзбудени от това, че си тръгват от Египет. Непогрешимо чувство на сигурност има в този дом. Бащата поглежда любопитните очи на първородния си и казва, в безопасност сме всички. Помните ли кръвта? Не каза ли Бог, че той няма да позволи на разрушителя да влезе в къщата? Бъдете спокойни, всичко е наред. Ние сме на сигурно под кръвта на това Агне. Коя къща, мислите, беше по-сигурна в онази Кое семейство беше в по-голяма безопасност? Отговорът е, и двете семейства бяха на сигурно. Те бяха еднакво на сигурно, защото и двете бяха под кръвта. Бог нямаше да повери освобождението на чувства или страхове, или дори на някакво вродено благочестие от страна на евреите. Тяхната работа беше да намажа домовете си с кръвта на агнето, вярвайки, че Божието обещание имаше силата да ги предпази. Те все още не бяха дошли до Червеното море, както Бог предупреди Моисей и цял Израел. Помнете той е ден, в който излязохте из Египет, из дома на да робството, защото с силна ръка Господ ви избави от там. Изход 13.3 Освобождението на Израел от Египет е чиста форма на освобождение от греха и робството му. Повечето от нас знаят, че Библията казва ясно. А всичко това им се случи за пример и се записа за полука нам, върху които са стигнали последните времена. Първо Коринтияни 10.11 за наша полука означава, че ние можем да видим борбите им сянка от сегашните си битки с егото и греха. Техният Египет е нашият грешен свят. Робството на египтяните е като нашето робство на походта и греха. Тяхната къща е нашият храм на святия дух. Тяхното агне е нашият Христос. Кръвта на неопетненото агне е кръвта на неопетненият ни спасител. Можем да научим много за собственото си освобождение, изучавайки освобождението на Израел от египетското робство. Нека ви покажа три чудесни урока, които малко християни са научили. Първият. Кръвта предпаси Израел от съд. Защото в оная нощ мина през египетската земя и ще извърша съдби против всичките египетски богове. А Йова, Изход 12.12. След това идва голямото обещание към децата му. И като видя кръвта ще ви отмина и когато порази египетската земя, няма да нападна върху вас погубителна язва. Стих 13. Това беше съден ден за Египет. И ги върхлетя внезапно в полунощ. Колко ужасно! Смърт навсякъде. Какъв плач и вой и изкърцане на зъби би могло да се чуе с цял Египет през онази нощ, защото нямаше къща без мъртвец. Изход 12.30. Въпреки това, онзи полунощен час на съд не докосна нито един еврейски дом. Божите деца бяха напълно и сигурно извън рамките на съда. Въпреки, че някои не се радваха или приеха тази истина, те също бяха спасени, предпазени от Божица чрез кръвта. Да, послушанието беше необходимо, но само кръвта и нищо друго предпаза Израел от съда. Със сигурност не беше поради някаква вродена доброта. Те носеха египетски идоли в раниците си. Бяха недостойни, върнали се към греха, мислищи за земните неща, отричащи, непокорни хора. Всъщност, ако Бог ги беше чакал да предадат всичките си идоли, да се покаят и да се обърнат от злите си пътища, те никога не биха били свободни. То един щяха да умрат в робство. Спасението им беше и цяло извън тях, извън всяка доброта или вярност от техна страна. Разбира се, Бог трябва да е знаел, че същите тези хора скоро ще танцуват около златен терец, пияни, сладострастни и неблагодарни. Но въпреки това Той ги обичаше. Въпреки това Той избра да ги освободи, опази ги под кръвта. Давид каза, че това е защото твоето благоволение беше към тях. Псалм 44.3 Това беше Бог, купнеещ ще да заведе един народ до сърцето си, да им разкрие силата и славата си, за да издигне свято и осветено тяло. Всичко беше породие, милост и благодат. Словото ни учи много неща относно кръвта на Агнета, но първият урок, който трябва да бъде научен, е, че кръвта предпазва Божието дете от съда. Израел скоро щеше да има скиния в пустината с многото и жертви. Щеше да се даде кръв заради греха, но първият урок за Израел е и за нас. Под кръвта, вярващият е в пълна безопасност осъда. Да, Христовата кръв ни очиства от всеки грех. Да, кръвта беше нашето изкупление. Но преди всичко тя е нашата сигурност. Това е Божият начин да си осигури народ, готов за пълно освобождение. Те трябваше да преминат през Червено море, пустиня, война с гиганти, огромни стени и вражески крепости. Обеден съм, че преди да мога да се бия с началство и власти, преди да мога да устоя на поход или изкушение, трябва да имам познанието, че под кръвта съм в безопасност. Въпреки, че все още не съм напълно свободен, аз не подлежа на съд. Плътските врагове се задават пред мен, но кръвта ме прави войник в безопасност. Чуйте това. Не можеш да се бие срещу гиганти, да събаряш крепости или да се изправиш срещу неравностойни съперници без уверението, че си в абсолютна безопасност под кръвта. Няма значение какво казва сърцето ми, колко виновен или уличен се чувствам, какви нашепващи гласове чувам. Аз трябва да съм убеден, без никакво съмнение, че съм в безопасност. Няма да бъда съден, защото в неговите очи кръвта на вратата на моето сърце ме държи в безопасност. Съмнявам се, че има и една шепа вярващи днес, които си почиват в сигурността на пролятата Христова кръв. Колко жалко! Повечето от нас не могат да повярват, че Бог би предпазил толкова недостойни хора толкова прилепени към непокорството, толкова духовно изтощени от духа на този свят. Ние отказваме да признаем такава чудесна любов и благодат. По-скоро бихме спечелили сигурността си и освобождението си. Винаги поставяме под въпрос сигурността си. Ако Бог разглеждаше нашата сигурност поред любовта ни към Него или добродата ни, бихме били в по-голяма опасност от тези, които нарушиха закона, защото под благодата има и по-големи изисквания. Бог трябва да иземе сигурността от ръцете ни, за да бъде основана само и единствено на милостта и благодатта му. Не на посвещението ни, не на послушанието ни или на добротата ни, а само на милостта му. Послушанието и посветеността са резултат от любовта ни към Христос. Децата на Израел не бяха спасени от безкласния хляб, но от кръвта. Нито един израелтянин не, не отпадна от благодата поради персонална грешка. Всичките бяха в безопасност, докато не дойде съда. Не ви проповядвам вечна сигурност. Аз вярвам, че е възможно да презреш кръвта, да я потъпчеш и да бъдеш загубен. Кръвта трябва да бъде уважавана, да й се вярва и да бъде освоена. Има такива, които вярват нея, други, които я тъпчат. Християни, които злоупотребяват с кръвта, отварят в себе си всевъзможни демонични действия. Бог никога не е имал намерение децата му да живеят в страх, безпокойство или вина. Той им приготви почивка, съвършената абсолютна сигурност на кръвта на единородния си син. С този милости факт, той казваше на Израел. След като сега виждате, че съм ви поставил в безопасност и съм премахнал страха и съда, нека ви спася и тяло. Поставих ви в безопасност, за да ви направя святи. Джон Уесли и Джордж Уитфилд проведоха спор дали християнин работи от сигурност или за сигурност. Нека погледнем нашия пример. Израел работиха от сигурност, като че Бог ни каза сега като сте предпазани чрез кръвта, нека святия дух ви доведат до пълно и славно освобождение от всичките ви плъски врагове. Неоспоримят факт е, че нищо не може да бъде прибавено към Христовата кръв, за да бъдем в по-голяма безопасност. Кръвта ни закриля съвършенно, прави ни приемливи за Бог и ни спасява от гняв. Апостол Павел каза, много повече, прочие сега, като си оправдаваме чрез кръвта му, ще се избавим от Божия гняв чрез него. Римляни 5.9 Вярвате ли, че сте спасени от гнева само чрез пролятата му кръв? Имате ли нещо да добавите към кръвта му, за да подсигурите сигурността си? Дела, закон, Самообичуване? Как можем дори за момент да си помислим, че Бог би поверил сигурността ни в ръцете на собствената ни плът? И въпреки това ние продължаваме да се опитваме да прибавим към кръвта. Кръвта плюс ученичество, кръвта плюс себеотричане, кръв плюс покорство, кръв плюс умъртвяване на плътта. Кръвта плюс чувствата за святост, и така нататък. Не, хиляди пъти не. Нищо не трябва да се прибавя. Само кръвта може да предпази от гнева и съда. Тя не изкупва. В теологията изкупление означава освобождение от греха и наказанието му. Божието Слово казва, в когото имаме изкуплението си чрез кръвта му, опрощение на прегрешенията ни, според богатството на неговата благодат. Ефесяни 1.7 Как сме освободени от наказанието за греха? Не е чрез нещо, което имаме или сме направили, но всичко е в резултат на неговата благодат. Желанието на Божието сърце е да доведе много синове до славата. Евреи 2.10 Нашият любящ Господ не е привързан към осъждението, гнева или съда. Точно обратното. Той предлага освобождение от гнева и съда. Кръвта не е акт на умилостевение на един ядосен бог, а е завет на неговата любов към изгубеното човечество. Това е дар на един любящ баща, чието сърце купне е за всички негови блудни синове. Защото Бог толкова възлюби, че даде своя син. Ако ти си защитен от неговата кръв, вероятността да бъдеш съден поради гняв е каквато Христос да бъде осъден от баща си. Ти си в безопасност и си прият от Бог, както е и Христос, собственият му син. Чрез кръвта ние сме прияти, одобрени в възлюбение. Христовата кръв напълно удовлетвори Божието сърце относно нашите грехове, премахвайки обидата и с несотец. Ако се съмняваш в ефикасността на кръвта му, помисли за това. Кое е по-важно? Ти да виждаш кръвта с немощните си очи или как Всемогъщият ти вижда? Бог вижда в кръвта на собствения си син пълно и цялостно примахване на всичко, което се нуждае от съд. В неговите очи делото на Христос е завършено дело на освобождение от това, което заслужаваше гняв. Бог не каза, когато видите кръвта, а когато видя кръвта. Щом като Бог е удовлетворен, ние също трябва да сме удовлетворени. Щом Бог каза, че кръвта извърши всичко необходимо за да ни предпази, трябва да си почиваме в това. Всичко е само чрез вяра. Вяра в кръвта му. А с неговата благодат се оправдават даром чрез изкуплението, което е в Христа Исуса, когато Бог постави за умилостивение чрез кръвта му посредством вяра. Това стои да покаже правдата си в прощаване на греховете, извършени по-напред, когато Бог дълго търпеше. Римляне 3, 24 25 Нека сърцето ми не осъжда. Нека безняят демонични сили. Нека съвестта обвинява или извинява. Нека народите докарат този свят до унищожение. Нека всичко, което може да се разклати, се разклати. Аз съм в безопасност и насигурно под пролятата кръв на Исус Христос, мой Господ. Каква радост ще е да се храниш с Христос, Агнето, в съвършена сигурност? Благословена мисъл. Щом Бог премина над кръвта на обикновено Агне, не ще ли премине много повече над кръвта на скъпия си син? Щом Бог не премина над кръвовата черта, ще позволи ли на демоните да преминат над нея? Не мисля. Второ. Израелтяните бяха освободени от силата на екипата чрез могъщата Божия ръка. Вече не говоря за сигурност, а за освобождение защото с силна ръка Господ те изведе из Египет. Изход 13.9 С силна ръка ни изведе Господ из Египет из дома на робството. Изход 13.14 ти си изгорил с ръката си народите, а тях си насъдил. Съкрушил си племената, а тях си разпространил. Защото не завладяха земята със своя меч, нито тяхната мишца ги спаси, но твоята десница и твоята мишца и светлостта на твоето лице, защото твоето благоволение беше към тях ти си цар мой, Боже, заповядай да стават по-големи победи за Якова. Чрез тебе ще повалим неприятелите си, чрез твоето име ще стъпчем оние, които се повдигат против нас, защото няма да оповавам на лъка си, нито ще ме избави мечът ми. Псалм 44, 2, 6 някои християни има чувството, че са опростени и спасени, но им листва чувството за сила срещу плъта. Те не са достигнали до знанието за пълно освобождение от собствената си зла природа. Християни, Знайте, че чрез кръвта му Той ни предпазва, а след това, чрез мощната си река, Той разбива силата на греха у нас. Грехът все още живее в нас, но вече не управлява. Колко невероятно окорожително слово в тези дни на обезкорожение и свърхъестествено усилия, да се освободим от силата на греха, освободени от робство чрез силата на ръката му. Въпреки това, въобще не изглеждаме склонни да признаем работата на Божията ръка да приемем истината, че освобождение от господството на греха идва от външна, нечовешка сила, застава срещу нашата гордост, чувството ни за справедливост и логията ни. Но обърнете внимание на този пример. Израел се биеше въоръжен, но всички битки принадлежаха на Бог. Господ ни избави с меч и копия, защото боят е на Господа и той ще ви претеде в нашата ръка. Първо царе 1747 В изход е записано, че Израелтяните бяха излезли с издигната ръка. Изход 14.8 И хваляха Бог с песни, след като безопасно преминаха Червено море. Десницата ти, Господи, се прослави в сила. Десницата ти, Господи, смаза неприятеля. Изход 15.6 Кръвта предпази Израел от Божия съд, но издигнатата Божия ръка ги избави от силата на плътта. Вече познаваха сигурността и се наслаждаваха на нея. Сега се нуждаеха от сила. Сила да се разправят веднъж завинаги със стария си враг и сила, която да ги вооружи срещу всичките нови врагове, които се задаваха. Силата е в издигнатата и мощна Божия ръка. Бог имаше само една заповед към Израел относно враговете им. Прогонете ги. Изгонете от пред себе си всичките жители на земята, изтребете всичките им изображения, унищожете всичките им леяни идоли и съборете всичките им оброчища. Но ако не изгоните от пред себе си жителите на земята, тогава уния от тях, които оставите, ще бъдат тръни в очите ви и бодли в ребрата ви и ще ви измъчват в земята, в която живеете. Числа 33-52-55 Какво е арабската джемия в Ерусалим днес? Това е трън в очите на евреите, бодил в ребрата им. Евреите все още плачат заради нея. Това ги връща към непочинението на Израел. А вениаминците не изгониха евосейците, които населяваха Ерусалим, но евосейците живееха в Ерусалим заедно с вениаминците, както живеят и до днес. Съди 1.21 Юда веднъж беше побеждавал евосейците, но те отново взеха контрол. Победата, която беше спечелена по-късно, не беше поддържана. Рака не беше напълно премахнат. Евосейците не бяха симити, а името им на иврит означава потъпкан, развратен. По това време Ерусалим беше познат като Евус, град на чужденци, не на децата на Израел. Съди 19.12. Той все още е град на съжителстващи чужденци, а не на децата на Израел. Дори след като Давид превзе Евус и построи Сион, остатък от развратни евусейци бяха погълнати от юдейската култура. Това е урок, който израелтяните все още не са научили. Ние никога няма да спечелим победа над плътта, докато живеем с онова, което Бог мрази в нея. Израел никога не сподели Божията омраза към най-страшните си врагове. Те продължаваха да щедат враговете си тук и там и заживяха с тях, глупово потискащи завети и съглашения. На тях им беше дадено обещание за пълно и абсолютно освобождение в място на почивка, семя в която течаха мляко и мед. И понеже той обичаше бащите ти, за това избра тяхното потомство след тях и спирсъствието си чрез голямата си сила, да изведе из Египет, за да изгони отпред тебе народи по-големи и по-силни от тебе, да те въведе в земята им и да ти я даде в наследство, както прави днес. Второ законе е 4, 37, 38 На нас ни е дадено велико и скъпоценно обещание, което превъзхожда тези дадени на Израел. Бог ни обеща да ни освободи от всяко зло и да седне в небесни места с Исус Христос, свободни от силата на греха. Но първо трябва да се научим да мразим греха. Трябва да чуем Давид да казва, не ги щади, трябва да бъдат изгонени. Никога не трябва да се учим да живеем в мир с врага в плътта. Никакви споразумения, никакви компромиси. Глези грехът, играй се с него, остави го на мира. Откажи се да го унищожиш и един ден той ще се превърне в най-болезненото нещо в живота ти. Не се моли за победа над греховете на плътта, докато не си развил омраза срещу тях. Единственият удовлетворителен за Бог начин е да мразиш греховете си толкова силно, колкото ги мрази и Той. Той няма да има нищо общо с извиненията и померенията ни. Поробен ли се от тайн грях, който те смущава и те носи мъка, както физическа, така и духовна? Въпросът ми е – мразиш ли го от дъното на душата си? Чувстваш ли святия Божий гняв срещу него? Докато не го намразиш, никога няма да видиш победа. Но когато веднъж споделиш Божия гняв и омраза срещу греха си, когато си напълно убеден, че трябва да го изгониш и да не го щадиш, ти си готов да призовеш издигнатата Божия ръка за освободителната сила. Исус каза още на людите, осветете се, защото утре Господ ще извърши сред вас чудни дела. Ще изгони от пред вас хананците, хадейците, вусейците, фаризейците, гергисейците, евейците, аморейците и абусейците. Исус на Виев 3, 5, 10. Кой ще прогони всички врагове с чудотворна проява на сила? Той. Без проблем. Звучи парадоксално да чуем Бог да казва, че Той ще унищожи врага, че битката е негова, че Той ще накара врага да бяга, не с човешки меч или копия, и въпреки това да четем, че Израел понякога води кървави ръкопашни боеве с враговете си. Спомняме си, че макар вярата и покорството да събориха стените на Ерихон, израелтяните трябваше да влязат в него с мечове и копия и да унищожат обитателите му. Този въпрос е стар колкото света. Каква е Божията част и каква е моята част в това да получа пълно освобождение от силата на греха? Има няколко стиха за това как човешката ръка печели победата. Тогава вие станете от засадата и предзамете креда, защото Господ, вашият Бог, ще го предаде в ръката ви. Исус на Виев 8.7 Тогава Господ каза на Исуса. Простри към Гай копието, което държиш в ръката си, защото ще предам града в ръката ти. Исус на Виев 8.18 Стих след стих повтарят. Бог го предаде в ръцете им. Това просто означава, че Бог предаде враговете им в тяхната ръка, под тяхната сила и власт. Бог първо лиши врага от силата му, а след това изпрати децата си да се бие срещу вече победен враг. Наскоро по новините показаха стотици ирански военни затворници, струпани на малки групички с глави между коленете си и страх изписан по лицата им. Сред тях имаше и такива с високи чинове от духовната иерархия на Айтолах Хумени. Иракски войник се усмихна пред камерите на CBS и се похвали. Това са нашите врагове. Победени врагове. Те все още бяха техни врагове, но бяха лишени от цялата си сила. Началства и власти. Високопоставени духовни лидери. Врагът победен и обезоръжен. Това ми припомня един от най-великите уроци, които Святия Дух някога ми е учил. Аз не съм предаден на сатана, или на похота, или на греха. Плаках, когато за първи път видях славата на тази истина. Израел се страхуваше от враговете си и рядко приемаше Божията сила, отказваш да почива в обещанието му за освобождение. Колко невероятно е това след всичко, което те бяха ведели от могъщата мърка в действие. А те ден след ден се страхуваха, че са предадени на врага. Не сме се променили много. Колко много закрилени от кръвта християни днес живеят в страх от демони, страхуват се, че някакво силно изкушение ще ги победи, че мощна поход ще ги съкруши, че тираничен грах евентуално ще ги прокълне. Възлюбени, ти и аз, под мощната Божия ръка, вече сме точно толкова под властта на враговете на душата ни, колкото беше и Израел пред враговете си. Имаше ли дори един единствен час, който децата на Бога бяха оставени под властта на враговете си, ако вярваха на Бог и ходеха в Неговата светена? Колко бяха покорни? Съществуваше ли твърде силен за Бог враг? Грехът няма власт над вярващия покаял се християнин. Не трябва да се страхуваме от никой гигант, не трябва да бягаме от страх преди някоя епоха или изкушение. Противим се на дявола чрез мощната Божия ръка. Само той може да пресуши цялата сила на нашата похото изкушение и да направи реално за нас да победим всеки безпомощен враг. Трябва да мразим греховете си, но никога не трябва да се страхуваме от силата им. Трябва да умъртвим плата си и цялата поход, но трябва да вярваме, че Бог е направил това възможно, чрез чудотворната си намеса правики греха слаб битката все още е негова. Нашите врагове са преди всичко негови. А Бог е като всеки любящ баща, който иска да обучи сина си, като го оставя да помогне по някакъв начин. Минаха години преди малките ми синове да разбират, че те всъщност не караха колата на баща си, въпреки че ръцете им беха на волана, седещи в скута ми. Невидимата ми ръка винаги беше на кромилото. Ако само можехте да го повярвате напълно, има една мощна невидима ръка, която вече ти е спечелила победата. Твоята работа е да правиш това, което той ти каже и да вярваш, че мощната му ръка усилва твоята ръка, когато държи меча. И трето. Христос е Божията силна ръка, дошла да освободи. И на кого се открила мишцата Господна? Защото израсна пред Него като отрасо и като корен от суха земя. Исаия 55, 1-2 Христос е мощната Господна ръка, която ни е открила. Ние трябва да се смирим и да се предадем на Него като наш освободител. И тъй смерете се под мощната ръка на Бог, за да ви възвиси своевременно. Първо Петрово 5.6. Възвиси. Тук означава да ви издигне на друго ниво. Това е Божието обещание да ни постави в небесни места над всички началства и власти, над властта на сата най-демоничните му сили, над цялата ярост на изкушението и похота. Ние не успяваме да видим Христос у нас като могъщ капитан на небесните множества с мощен меч в ръката си, изправен да ни спаси от силата на врага. Не е ли Христос в мен нещо като личен приятел, някакъв вид гост на чаша чай? Не е ли Христос в мен нещо като благ изкофял богат брат? Хиляди пъти не. Христос в мен е всесилен цар в пълно бойно на решение, готов и нетърпелив да се изправи за мен срещу всичките ми врагове. Той има на разположение безброй колесници от свято желязо, карани от могъщи ангели, въоръжени и готови да защитат делото ми. Божите колесници са много и са мои. Ако не живеем възнесене живот на тотална победа в Христос, това е защото нямаме възвешено видение за величествената Господна сила и слава у нас. Като Йов, ние седим в купчините си пепел от поражение и страхове, искащи достатъчно благодат, просто да умрем правилно. И всичко това е защото не можем да повярваме онова, което Бог ни е казал за силата си в нас. Понеже Неговата божествена сила ни е подарила всичко, което е потребно за живота и за благочестието, чрез познаването на този, който ни е призовал чрез своята слава и сила. 2 Петро 1.3 и да повикате Христовата любов, която никое знание не може да обгърне, за да се изпълните в цялата Божия пълнота. А на този, който според действащата в нас сила, Ефесяни 3:19:20 Да на Бог на нашия Господ Исус Христос, славния Отец, да ви даде дух на мъдрост и на откровение, за да го познаете и да се просвети очите на сърцето ви, за да познаете каква е надеждата, към която ви пресувава, какво е богатството между светиите на славното от Него наследство и колко превъзходно велика е силата Му към нас, вярващите, сила, която изпоред е действането на могъщата Негова мощ. Ефесяни 19 моля, кажете ми защо е всичката тази Божия сила в нас, ако няма да бъде схваната като мощната му ръка на наше разположение срещу духовните неврагове. Той или ни е дал цялата сила, от която се нуждаем, за да победим плътта и да ходим в славен живот и святост, или Божието славо е лъжа. А Бог не може да лъже. Павел каза, че Христос се откри в него, а не на него. И където Христос е открит в теб, ще има славно откровение за силата му, победата му на всичките сили на злото, и посвещението му да използва тази сила, за да те спаси и пази. Когато Божието Слово казва Христос в мен, аз приемам, че това означава, че Бог поставя и умрука си в мен. И както е Той в света, така съм и аз, силен Господ, способен да върша всичко чрез Христос, който ме укрепява. С други думи, Христос се превръща в силната Господна ръка в мен. Признавам се за всичко, което Бог ми каза, че съм. Мъртъв към греха под света, Свободен от силата на греха, очистен чрез Словото Му, прият във възлюбение, жив за Бог чрез Духа, повече от победител, сигурен сега и през вечността, пазен чрез силата Му, безгрешен пред Трона Му, възнесен с Христос отясно на Бог. Христос не е дошъл за мен като крадец. Това е гледна точка на църквата в Сардис. Той идва за мен като мой възлюбен, като радостта на сърцето ми. Ние не трябва да се страхуваме от идването му, но да обичаме явяването му. 2 Тимотей 4.8 Църквата в Сардис беше заплашена от идването на Господ, но ние, които го обичаме, трябва да бъдем окорожени. Само светските трябва да се страхуват. Каква рядка привилегия да бъдеш между онези, приготвените, украсените като невяста, докато през цялото време се храним сагнето.